Как преминава един ваш ден? Чувствате ли се добре? Харесва ли ви? Доволни ли сте? Какво ви липсва и какво не ви харесва? А искате ли по-добър живот? Истината е, че повечето хора не познават достатъчно добре себе си и обстановката, в която живеят. Заради това те имат проблеми, които дълго време или никога не решават. Ако вие разбирате, че можете да се учите и да ставате по-добри в решаването на своите проблеми, в постигането на своите цели и мечти, то това послание е точно за вас. Можете да опознаете онези 5 области от живота, които са важни за всички хора, които са важни за да живеете и да се развивате балансирано. Ако не знаете достатъчно за себе си и за другите хора, това не е добре, защото ще правите грешки и трудно ще преживявате последствията от това. Предлагам ви да опознаете по-добре онези въпроси, които са важни за живота на хората. Ако ги разбирате добре, тогава вие ще можете да разбирате по-ясно проблемите и задачите си, да правите нужното заради тях, ще намалите стреса, ще имате повече постижения и като цяло ще сте по-удовлетворени от живота си. Аз съм Румен Кръстев. Аз съм много добър анализатор и правя нужното, за да се случва това, което искам, това, за което мечтая. Аз искам да преживявам не само моите успехи, но ми е приятно да преживявам и успехите на други хора. Затова съм написал и съм издал една книга, която не е художествена литература, а е ръководство за самоусъвършенстване. В първата част се обясняват подробно 11 въпроса, които са важни за хората и за техният начин на живот. Във втората част се обясняват подробно специфични фактори, за които трябва да се грижим, и тогава ние ще имаме основата, за да живеем и да се развиваме балансирано. Те са групирани в 5 области и съответно са обяснени в 5 глави от книгата. Имам честа да ви предложа нещо изключително. Личен духовен съветник, съкратено ЛИДОС. Вашият ЛИДОС може да бъде с вас винаги, когато имате нужда от него. Неговите съвети могат да ви помогнат да обяснявате по-добре своите мисли, намерения и решения. Той е обяснен в последната 3 част на книгата. Как да се развиваме балансирано плюс личен духовен съветник. Тази книга е помагало, в което са събрани съществени знания за хората, за техните чувства, мисли, намерения, действия. И всичко това е характерно за обикновените хора, за такива като мен и като вас. За колко време ще я усвоите и ще започнете да виждате резултати, зависи само от вас. От времето, което ще отделите, от усилието, от вниманието, което ще отделите на тази книга. Аз искам да ви помогна да усвоите по-добре идеите, които са описани в тази книга. Затова в края на всяка глава има задачи за изпълнение. Това са умствени задачи. Задавате си въпроси, отговаряте си и си записвате. Аз искам да увелича шанса да съм полезен на много хора. Затова съм направил работна тетрадка. И задачите са вътре в нея, а вие можете да си записвате там. Тя е в електронен вид. Ако не ползвате компютър, може да си правите записки в тефтер или тетрадка. Четенето и задачите не са трудни. По-трудно е да вземете решение да си ги купите и да започнете да ги изучавате. Това не е проблем за много хора, а за вас. Аз мога да разбирам и описвам онези неща, от които се интересувам, които са важни за мен. Вярно е, че се интересувам от машини и от конструкционни материали, но също така се интересувам и от хората. От това как те мислят, как възприемат света, как вземат решения, как действат, изобщо как правят каквото е необходимо, за да осъществяват мечтите си, за да вървят по пътя към тях. Аз имам такива интереси повече от 30 години, но не е необходимо вие да следвате точно моя път. Изберете това, което е подходящо за вас. Всеки човек е различен, а днес вие имате шанса да насочите своето внимание, своят интерес в същата посока, към техники за решаване на проблемите, за усъвършенстване, за постигане на успехи, на това, което искаме. Освен книгата, през интернет страницата Да се развиваме, се предлагат и други материали по темата в електронен вид.